от Shein на стойност 30 евро. Нека да видим какво съм си поръчала. Първото нещо, което взех е ето тази красива чаша. Доста е голяма. Мисля в нея да си правя лимонада. Следващата много красива чаша е ето тази. Погледнете какви красиви панделки. Ние мисля да си правя айс кофе. Към нея също взех ето тези сламки. Между другото са много сладки. Погледнете ги. С малки панделки. Две са в опаковката. Стъклени са. И идват с ето такава четка. Следващото нещо, което взех, такава силиконова форма за лед. Изглежда ето така. Следващото нещо, което взех е ето тази маска. Multi Collagen Facial Mask. Да, ще я пробваме. Ще ви кажа дали е хубава. Следващото нещо, което взех е ето тази подставка за телефон. Изглежда ето така. Мисля да я използвам за снимане на видеа. Доста стабилна ми се струва. Продължаваме нататък. Следващото нещо, което взех е такъв кейс за AirPods-те ми. Погледнете колко е красиво. Не знам, нещо съм луднала на тема панделки. Розови панделки. Както можете да видите, розовият цвят ми е любим. Така, продължаваме нататък. Упс, падна. Ето тук съм взела... Мисля, че това е стъклен протектор за телефона ми. Да, не е интересно това. И мисля, че това е последното, да. И последното, което съм взела е ето това кълъпче. Отново за телефона ми. Изглежда ето така. Много красиво и много стилно. Аз повечето кълъпчета си ги поръчвам от Shein. Това беше разпаковката ми на стойност от 30 евро от Shein. Така че можете да ми напишете в коментарите кое най-много ви хареса. Ако трябва да избирам на мен кое най-много ми хареса, ще бъде със сигурност ето тези сламки. Толкова са красиви. Погледнете.